Любовта има различни лица. Понякога е като приказка, понякога като джунгла. А на 14 февруари в зоопарк Бургас тя има и собствено име. Особено ако това е име на бившия или бившата. Ще се кръсти африканския червей Джони и той ще бъде изяден от сурикатите. Идеята на зоопарка е да отбележат празника по нестандартен начин, като посетителите се включат в закачлива кампания. Решихме да отбележим празника по малко по-различен, иновативен начин, като дадем шанса и на посетителите, които нямат половинки в момента, да отбележат празника. В случая те могат да назоват определен вид храна, африкански черви, парче месо или зеленчук на името на своя бивш и с тази храна да нахранят съответното животно. Така бившия ще бъде в кавички изяден от нашите любимци. Любовта понякога боли. Всеки, който кръсти африкански черви на бившия или бившата си, получава ето този сертификат. Много хубаво, но не е добре партньорите да се изяждат, нали, както в случая. На Свети Валентин всички влюбени животински двойки в зоопарка получиха специални лакомства във формата на сърца и валентинки. Сред най-популярните двойки са каракалите Цезар и Клеопатра, сервалите Лиза и Джаки, капибарите Марта и Адонис, сурикатите Тимон и Пумба. За новините ОНЕР, Стиляна Георгиева.